Здравейте хора, аз съм Вион 45 и това е епизод първи, синглплеер. Миналия клип казах, че ще правя поредица от 10 епизода, но без днеска си изтрих Майнкрафта и пак се изтеглих и светът ми беше изтрит и затова реших да почна нов. И така, започна съм си къщата, да продължиме. Така, толкова дали стига, още един път и то. Сега, така. Значи може с един, не знам дали го познавате, да посетите профил в YouTube, Devilman3. С него мога да правим поредица в неговия сървър. И така. Сега тази стана готова. Да почнем тази. Явно няма не стигна дървото. Така, само да сложа тази факла така. Още един път. Така. Какво да ви кажа? Както гледам, имам 6 абоната. Само за едно клипче. Абонирайте се, ако ви харесват клиповете и така. Сега да взема още такова дърва. Защото ми трябва. Когато не съм си направил къщата, ще съм на Peaceful, защото някакви ще дойде и зомбиците ще ме убият. Сега че аз съм близо до където ще ме спалне и така. Така, още малко дърво. Както гледате, вече никакъв лаг. Направих го. Така, още малко дърво и да отидем да продължим къщата. Така. Мисля, че толкова е стигна. Ще обработи половинката. Така. И да продължиме. Така. Не, явно няма да стигне. Сега. Така, така. Обърках. Значи скайпа ми е WR57. Така ми е. Така, къде видя къде ще е вратата. Не, няма да е тук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Значи. Добре, ще направим тук двойна. Така. Сега така направим. И така нагоре. То. Така, кефи, повече. И, значи, избирайте си дизайни на къщите, значи лесничко се. В момент само побърках. Така. И тук горе. Само да скачам. Така. Значи, чакай сега. Дори това ще го направя. Само така. И остана покривчето да се направим. Така. Сега само да взема дърво. И покрива, не знам. Набързо ще го направя. Това, че ми трябва дърво. Така. Още малко. Не е много яка къщата, ама пак бива. Че това е първият епизод. И така. Сега да събираме. Имам лекбък. Лагна ми. Момента. Оправи се.
Тука. Добре, мисля, че толкова ще ни стигне. И сега да го обработим. 2 стака е 40. Да, ще стигне. Сега. Аз ще го направим. Сега ще ви покажа как. Или не знам. В момента да се направим стълбички. Сега да помисля с какво да го направя. Добре, така ще го направя обикновено. Така. Сега не знам колко е дълъг клипа, но може сега да го спра. Значи снимам с фраг. Да знаете. Тя е хубава програма. Така. Сега. Така. Готово. Само да махна както. И пак започваме. Така. Малко бързо, защото трябва да давам обратно на компа. И така. Значи той може и да качва клипове на FAT 2011, ако реши. Така. Така, още малко и сме готови. Значи първи епизод само ще направим къщата и ще е толкова. Така. Тука. Така, още мъничко. Да, това не е още един път нагоре. Остана. И така покрива е готов. Само и значи до сега това беше от мен. Аз съм Vion 45 и до виждане.